Защото те като се наползват само за кост, хубаво да наползвате за иновация, за ефективност. Да започваме по другите. Да. Ако мога да кажа някои думи сега преди да стартираш. Да, ще го Аз съм Николай, запознах с повечето. Някакво се познаваме. Много съм щастлив и съм доволен, че сме тук заедно днешния хубав, прекрасен слънчев ден. Това е едно от обученията, които провеждаме при нас. Първото в сходна тематика беше в началото на годината. Някои от вас различни бяха. Не се спомням по производствена система на Toyota първа част. С някои други от вас се запознахме на втората част на производствена система в София, която се проведе преди около месец. От тук нататък с Влади ще имаме удоволствието да се запознаем по отношение на теория на ограниченията и как тя влияе в производството. Нашата всъщност цел, мисия да го кажа, е тази тематика, така да се каже, да се популяризира за все по-голям широк кръг хора в България, дори сред студенти и ученици, с цел нашата ефективност като цяло да се вдигне. Знаем, че ние сме едно от последните места в Европа. От една страна, а от друга страна пътя на непрекъснато усъвършенстване се оказва, че е много интересен и е доста вълнуващ. И както и така моите колеги могат да потвърдят, ако ползваме ежедневна база, всъщност работа може да бъде и приятна. И не само за нас, които отговаряме, а и за хората, които го изпълняват това нещо. И когато ние сме в една и съща посока се движим, успеха е за всички нас. Цяло. Поканил съм и преподавател от Industrial Management, за съжаление закъснява, исках да влезем в цялата атмосфера на събитието, за да можем и там да споделим това знание, тази информация и, както казвате, да заразяваме студентите и младежите. Много съм доволен, че тук са хора експерти, основно от Ликер, компания с дългогодишна традиции. И си много доволен от това, че тук също имаме възможността и вашия опит, както го правихме до момента. Само два такива контролни въпроса. Има ли някой против така да бъде сниман, да ги просъмнявам, защото за съжаление от предното обучение имаме там лектори, имаше някакви свои съображения, поради които не можеш да се представя тази информация, но днес сме част по-форми и за това бих искал да направим по снимки и видео. Другото, което е, ще ви раздам по една анкетна карта. Накрая за нас вашето мнение е изключително важно, за да можем нататък с, както казах, серията обучение да продължим по теми, които са интересни и практични преди всичко, за да можем да се развием в една така обща посока напред. Всяко време може да си вземете сладки, кафе, вода и естествено, както Влади ще каже, задавате въпроса, защото сме тук да се учим и да продължаваме напред. Така че думата на Влади. Казах на колегите и също на всички, ако нещо срещнете, докато говоря, прекъсвайте ме и питайте. Идеята да не да правим суха лекция, а да има някаква комуникация, да мога аз да се настроим спрямо вас. Просто говорим за адаптация, хубаво да видим адаптацията на живо. Добър ден, Георги. Къде сте? Това е нашия международен ден. Илияна, участвахме в нас и поканим да участваме на възможностите, така че и учениците и студентите и да говорим за малко. Така че прекъсвате на всяко време, каквото и не е ясно. Ако не е ясно, значи не съм го казал както трябва. Моя проблема, така че следите ме. Така, започвам с буферите. Аз общо взето познавам 3 вида буфери. Ако някой ми каже за някой друг вид, ще ми е интересно да науча за него. Първите буфери всъщност са създадени от фолд. Без диска, не е целил това нещо. И тук идва също идеята да питаме изобщо за какво трябва да ги ползваме. Темата е много така сложна
Не мога да ви гарантирам, че аз ще ви представя нещата по най-правилен начин. Всеки да се вземе по нещо и после да си допрочете, за да се договорите. Някой път казвам дори, че буферите са основата на едно производство. Там се почва. Те могат да ви помогнат да се изтръгнете, могат да ви помогнат да се посетите. Ще работят из двете посоки достатъчно добре. Защо не трябват изобщо тези буфери? Някой има ли идея изобщо за какво ги ползват? Да се подсигурим по някакъв начин. Кой да подсигурим? Следващия етап от производство. Добре, но това какво ни? То зависи от вида. Някакъв запас. Някакъв запас. Какво ни топи това? Да няма да се минимално тогава. Окей, тези престои къде обаче се отразява? Така, т.е. може площ също, може да намали производителността, тя като намали, какво става? Увеличаваме разходите Така. за производство на продукт. И накрая фирмата, т.е. Не е ефективно достатъчно. основната цел на една компания каква е? Има ли друга? Това е основната цел на всяка компания, да прави пари. Всичко друго... Дали много капитализъм, но това е факт. Пряко зависещо това, тази голяма цел, кое е наша оборот. И може да кажем съм спокоен, че тези буфери се създават, за да защитават оборота. Тоест, всеки един буфер, който съществува някъде, всяко едно количество стока, незавършено производство, готово производство, материал, от каквато да е форма, не защитава оборота, значи то не трябва да е там. Не може да ги направи нула. Между другото, ако някой е чел Lean, производствена система Toyota, има легенди, които казват, че Lean не искат буфери. Някой знае ли го това? Нула буфери. Това не е вярно, според мен. Тъй, че он може много да си мечтал да има нула буфери, но така и никога не го е постигнал. Аз съм чел негови статии, той няма много книги, мисля, че една-две да има лично негови. Не съм срещнал той да пише някъде, че иска да има нула буфери. Дори след малко ще видите, че той е създател на един от видовите буфери. Няма как аз да съм създател на нещо и да искам то да изчезне. Не според мен. За съжаление, ние жив човека някак да разберем. Так, първият вид буфер, това е Ford. Кой прави Ford? Първо той почва, иска да си подобри производството. Нали така? Почва да произвежда автомобили, но иска да стане все по-добър и по-добър. И отива в една птицекланица и вижда как вървят пилетата на едни куки. И веднага му хрумва идеята за рационализация и въвежда този метод в автомобилството за първ път в историята. Както сте забелязали, нямам презентация, не че не мога да правя. Да, по образование съм компютърен инженер, но грешки стават. Ето една поточна линия, ето го автомобила и той се движи примерно насам. Тук има оператор, който прави нещо. Това са хора, това са ръчички. Позната ситуация, нали? Нещо нясно тук правя по-рисувано. Разбира се. И виждате това? Да. Ники ти не виждате. Окей. Какъв е бил проблем на Ford? Някой знае ли? Големия му проблем, мега проблема, когато е произвеждал. Добре? Кажи. Шегувам се. Нищо кажи. Лепаните ли вземат? Готово. Окей, знаете ли какъв е бил големият проблем на Ford? Че и тук е имало някакви малки производствени центрове, които са произвеждали някакви части и са ги снабдявали по линията.
но те са били доста производителни. И са работили с доста добро темпо. И е стало така, че тук се е претъпвало с тока. Може би са имали норма. И са им казали, правиш по 1000 и защо не ме интересува там какво става. Ти се оправи тук, имаш 1000 за ден, защото някой е дошъл с хронометър и засякал. И е видял, че ти можеш да правиш 1000 в ден. Значи това ти давам ти еди колко си на заплата, долара, и ти почва да правиш. И става така, че тук всичко е задръстено. Не са можели да се движат. И е било трудно за работа. Имало е различни начини, които са му предлагали да го подобри това с някакви други линии, да се движат материали. Какви ли не е сложни неща. Той иска обаче просто решение. Той иска просто решение, което работи. И какво е направил? Легендите са, че е взел тебешир, който струва 5 цента, и е нарисувал един правоъгълник с размери 80 на 80 см. Това са легенди. Но това е горе-долу едно пари. Нарисувал го на земята с 5 цента инвестиция и е решил огромни проблеми в производството си. И е казал, в момента, в който този работен център напълни тук с части, спира да работи. Това нещо някой виждал ли го завод? Някой да спира да работи. От ден казах, че във Варна има един такъв, може би друг сети, защото да го видя на живота. Но аз не съм виждал. Виждал съм да спира да работят поради други причини, примерно в Фейсбук. Регламентирано от менеджерите да направи стоп, това не съм виждал. Опитвал съм сега да го внедря, много ми е било трудно, не съм имал разбиране в ръководството. Това е за първи път в света, имаме такъв случай, в който менеджер казва: спри да работиш. 4 са били основните посоки, които изчитал за важни. Първата – поток. Искал да има плавен поток. Всичко да се движи плавно. Тоест да няма спиране. Най-вече спиране. Но за да нямаш спиране, трябва да има претъпване на стока. Второто важно нещо за Форд, който кога да се спира. Тоест механизъм. И той го прави по този начин. Да го наречем с. Трето. Локална ефективност. Когато се препоръки на една фабрика, че трябва да не правят локална ефективност и да мислят в посока намаляването и ти казах, но това е много общо. И това не са срещу стандартните за локална ефективност, само в теория на ограничение. Като не е вярно. И Форд, и Лоно, и Голдрас теория на ограниченията, всичките говорят, че трябва да се премахнат. Какво разбираме под локална ефективност? Може да ни помогна. Не съм се объркал, аз моята на Той какво разбираш под локална ефективност? И да отговориш нещо не случва. Данчо, правите нам разпорт с душ кадър на Питер. И Ники, ще намерим Питер, проверете на страница. Данчо, като ви съоточите да няма да с малко ефективни. Може, всъщност да напрегаме едно звено, да се намаса и положение, че той е слуга да правиш малко, там няма се вижда много. Аз сега трябва да се направя една зона, като на тет, да не излизам от нея. Окей. Значи, кой го пропуснахте до тук, говорим за Форд и за неговия буфер, който е създал.
Това са автомобили, това са хора, които правят автомобили. Форд се е стремил да намали локалните ефективности. За мен лично, локална ефективност е да работим в някаква посока, в някои цели, примерно, да се опитваме да го подобрим, или операции, или процеси, или какво ще да е било, което не води до глобалната цел на компанията. Да, то ще се подобри локално, но това по никакъв начин няма да помогне цялата компания да е по-добре. Не ясен ли съм? Да влязем още в детайли за локалната ефективност. Пример някой може да даде? Предместие квадратчета. Подобряваш производството в малките квадратчета, което изгледа до цялата. Примерно, да. Тоест, този процес тук повече от 200 не мога да направя за една смяна, той обаче прави 1000. И не се хващаме как да го подобрим, виждам, че има още време, да прави 1500. Но този продължава да прави 200, нали? Тоест няма. Имаме локална ефективност, която не е съобразена с глобалната цел на компанията, няма никакъв смисъл. И т.е. локални ефективности. И четвъртото нещо е фокус върху балансиране на потока. Ще ми се повтаря първото. Поток си е поток. Да, но балансиране е друго. Като много важно. Не се стремете да балансирате капацитета. Това е нещо, което ще потопи всяка една компания. Бавно е, не е толкова бързо, но там не е удобно, нали? Не е идеално. Вие виждате ли? Виждам ли? Вие виждате, защото колоната са... Не, виждам. Колоната се вижда. Балансиране на потока. Защо казвам, че не трябва да се балансира капацитета? Аз съм пробвал да балансира капацитета. Постоянно се опитвам. Метъде ли се? Няма да успеете никога. В един момент трябва да вършите някаква ръка. Колкото повече ще се опитват някой да го направи, толкова повече или ще се забавя производството. Или ще трябва да се прави някакви странни буфери, или ще трябва да назначава хора, да уволнява хора. Един цикъл, който никога няма да доведе до успех. Не го правите, балансирайте си потока, капацитета го забравите. Той е малко изходна част от разходното счетоводство и тя не води до успех. Но много хора са нагносани от това нещо, да го правят. Окей. Какво е, т.е. този вид буфер е първия в света, поне аз така информация. Може да има други предвид. Да го наречем пространство. Защото той ограничава някакво пространство. Нарисува един правоъгълник и е казал, напълните ли го, спирате да работите. Тъй, че он какво прави? Отива при Форд, вижда нещата, казва супер, сега ще копираме модела, всичко е измислено. Обаче, каква е разликата? Форд прави един модел, Toyota прямо прави 4. Тъй като не знам тогава са били моделите, нека работим с сегашните модели. Примерно те са произвеждани на Vensis, Corolla, Yaris и някакъв платформа. И сега, той какво да направи човека? Трябва да се купи 4 поточни линии за всеки един автомобил, обаче няма пари. И казва, окей, ще взема една линия и ще пускам различни модели по нея да се движат. Не е проблем. Сигурно и вие го правите. На една линия само един модел. Никога не слагате друга. И 10 други. Но не ги смесвате. Те си ги смесват. Имахме такива общи. Само на хартия. Окей. Той когато почва да го прави, той трябва да направи тук един правоъгълник за Vensis, тук един правоъгълник за Corolla, един правоъгълник и така се връща в изходната позиция на Форд с претрупване от материали. Може да се движи, може да оперира бързо и трябва да измисли друго решение. И тогава всъщност измисля вторият буфер, който ви познаваме, инвентарния буфер. Той казва следното.
Нека да сложим един стелаж. Това е моя интерпретация, не вие кой казва. Аз такива звуци съм се направил. Може да съм се объркал. И казвам, нека, тъй като най-много яри се правим, да предположим, че той почне да монтира, пренулява врата. Всъщност този дясно ще прави. Ето. Тъй като яри се правим най-много, нека да имаме 10 врати на стелажа на ярис. А веси се правим по-рядко. Нека да са 3, а корова малко по-често. И да са 5. Окей? Ето. Ярис, корова. Има някаква логика. По-често минават ярисите, нормално да дадем малко повече врати за този модел. Обаче сега проблема, като вземат тези врати да свършват, то си е планирал, че 10 ще му стигнат, но някой е поръчал повече и му трябва 12. Как ще си поръчат? Ето тук е цеха, където ги правят или склада. Без значение. Тоест, той трябва като свършат, прямо 10, да се обади от този център и те да му изпратят нова врата. Тук всъщност той измисля канбан системата. Къде е бил проблема в началото, че те свършват 10, докато дойде информацията от тук, докато му изпратят вратата, идва друг ярис, спира линията, проблеми и зато се правят малко по-рано, пускат сигнал. Той всичко го знае, нали? Окей, т.е. това е втория вид буфер. Инвентар. Затова казвам, че няма как Lean да ползва 0 буфери, при положение, че он е измислил инвентарния буфер. Не е логично. Стремежа може да е бил натам, всички са стремени да не е много материали да работят линиите, но на практика това нещо, поне аз не съм виждал да се случва. Неговия фокус къде е бил? Пак искал да има плавен контрол, пак система за спиране на работа, кога спира да работи, когато се изпълни всички канбан карти, спира да работи. Пак се е борил срещу локалните ефективности и има стремеж за... Тук е единствената разлика в философиите между теория на ограниченията и Lean, че в производствената система на Toyota има инструмент за балансиране на капацитета, който се нарича Heijunga. Аз лично съветвам да не го ползват. Това е единствената фундаментална разлика между Lean и теория на ограниченията. При Ford не се споменава никъде подобно нещо. Поне аз не съм срещал. Окей. До тук някакви въпроси? Предполагам, някои от вас знаят тези неща, няма да стигне. Някой мър, който нещо не съм обяснил ясно сега. Ви закъснахте малко, предполагам, тези неща са стигни, не е нещо ново. Окей. Продължаваме нататък. За да влезем в другите видове буфери, т.е. още един остава, на това е, и ще правим комбинации. Ще нарисуваме един вид производство. Прост процес. Нека да имаме първия процес може да произвежда 80 бройки за ден. Втория може да прави 60, третия 50 и четвъртия 100. И готова продукция. Просто пример, производство тип И го наричаме. Тип какво? И. Английско. Ай. Това е, което мога да правя за ден. Обаждам си клиента на пита. За 3 дни колко може да ми произведеш? Колко му говоря? 300. 150, нали? Ето ми тясното място.
Тоест, аз за да ви заблудя, нали, нарисувах го така. Трябваше да съм по-прецизен, може би трябваше да го направя. Така. 50, 60, 80 и тук да отворя на 100. Така по-ли е разбираемо? Ето е в момента. Тоест тези 50 теория на ограниченията, тясно място.